Здравейте, хора! Сега ще ви опозная с новото ми Бъка инсталация с Happy Mod. Много е добро. Препоръчвам ви вие да си изтеглите. Значи онази къща, ето тази, ето сега влизаме, е тяхната къща. В смисъл на героите. Да, но те не са тук и ще трябва просто да ги донеса и да ви ги покажа, но за сега ще покажа къщата. Тук са си взели дрехите. И стаята на мъничката. Ето е банята. Ние сме май на втори етаж. Не. Страх ме да ни закъсне за час, ама като гледам сега не са започнали събранието. Ейт. Мен най-много ми харесва кухнята и това тук е. Това нагоре е фитнес. Остава само с това и между другото това са дрехите, които съм създала за тях. Ето ги тях. Това е приятелката на... Чайте се. Приятелката на... Ето е. На по-голямата сестра и това, разбира се, мъничката. Значи, те двете са на 17 години приятелките. Сестра е била на 4. Да, на 4 години. Ами, това е бащата. Пишете долу в коментарите име за него. Даже аз ще направя видео. Майката Люси. Бабата, тя е майка на мъжа. Ето. Тоя. Тя се казва Мария. И те двамата са на 30... Той е на 39... Не 9... 37, тя е на 35. Люси. Моника. Мария, да. Само за мъничката ще оставя да пишете долу в коментарите. В смисъл в едно видео. Имена само тогава. И разбира се, Анна Мария. И това беше видеото. Чао!